Много е мръсна тази кола. Абе, Ване, що даш ми дач? Що даш ми дач, ти си усел лозен? Защото, брат, не съм свикнал. Смеят, защото не съм идвал достатъчно дълго време тук, в смисъл. Че те бият, че Отскоро ми е. Внимавай, не давай ми дач. Много е мръсно. Аз съм от село Труе, затова не ще колата.